концентрацията само да се види. И тук там е някаква подпита кръстачка, подпита нещо друго, много рядко. По всички правила и по всички статистики, най-добрите борци, които са шампиони, 70%, 80%, точно ще се взимат от парка. Това да знаете. Един добър борец, как горе това, като свали долу, ще ме зарядиш, вали от еднопиш, и сини, и аз и... Ние почваме и даба и как стане на горе вече убийствени на ръцете, защото резултатът е 5-6-7. Това е много важно. Паркът е много важно. Сега ще ви покажа нещо, което изглежда много трудно, много невъзможно, но в същото време аз почти нямаше човек да не го взема. Само че в същото време ще видите, че ще иска много техники, не е сила, много техники. Значи, фристайл, нали? Тази позиция не става, обаче на фристайл. Носенето, комбинациите с ръцете, прибиране от тук, през гърдите, тия носенето. Това всичко сега го видим. Аз искам да покажа нещо, което е комбинативно, което ми е носено много сериозни и то срещу сериозни противници техника. Значи първо го събалям додолу. Винаги предпочитам да я хватя. Отгоре има всички техники, които може да направи. Аз го само отхватям. От тук нижа го затварям в един момент. Вкарвам ръката. Изтискам тук. Ръка. И съм горе. Вижте. Изглеждам от тук варианти. Да го чукна с крака от тук. Да го чукна и да го забия директно с това крака. Хоп! С падането закачваме вътрешна и от тук колко не знае правя вътрешна, просто за мен това още нищо не знае. Вътрешно, това. Взимаш 3 точки и от тук го намеряш с суш. Значи още веднъж. Вкарвам хубаво дълбоко ръката. This is very technical stuff. It looks like very powerful, but it's not. It's really not. If you make it properly, correctly, it's very easy. Обърнете внимание на дясната ръка. Дясната ръка влиза много навътре, много дълбоко влиза. Дясната ръка. Има два етапа. Първият етап. There is a two part. I'm just pushing here. I go inside deeply. Вижте колко дълбоко. Вкарвам ръката и веднага тук съм долу. Веднага не отивам на врата и не затискам врата. Вижте. Вижте. И това как идва тук. Аз от тук нататък повече, каквото и да правя. Аз вече тук сила не използвам. Вижте. Аз съм го оставил тук вече. Виждате ли? Къде? Само че ръката ми все още си е на място. Вижте. Повдигам, вкарвам кръка. Като тук съм го блокирал. Вкарвам кръка. Тук вече сменям. До сега натискам напред. Сега от тук съм готов да стана. Хващам брадата и ставам на гърдите. Това е второ. И тук вече стумно. Имайте предвид, че аз бях 57, това вече 74. Подмирал съм с 74. За да дивдия. И като хванахме на 57, като асансьор. Събрал си ги дигах като асансьор. Окей, слови. Сега ще ви покажа по-барен вариант. Значи, първо е така. Първо, Жока, не остани, не задно. Минавам, а ти се въртиш. Значи, първо, намествам си го хубаво долу. I push him down, okay. I never follow what I want to do. You must surprise him. That's for 1 or 2 seconds. When I start, it's hop, hop. The second or third second he is here. Before that, I make him here, okay, here, like here, okay, here. See, now, up, come on, 1, 2, 3.
pin. 3 points or pin. Absolutely. We can also combine like here. Sometimes he's up. Sometimes he's up. Okay, he's up. So, I'm staying down. Okay. And then just look at hop, up. See? And another combination. And then hop, up, back here. You just like him. He's here. I like him. I make hop, and then and his leg, his back like that. You see? Look at it. Hop! And then hop! You see? Hop! Easy. Pin. Okay? Let's take a place and try. This is Josh taking. That's my one. Let's go.